Здравейте, приятели на Радиокаст. Аз съм Криси Цветкова. Това е новия епизод на ZoomIn, място в което често се срещаме с хора, които пишат, хора, които умеят много хубаво да боравят с думите. Поне напоследък така ми е тръгнало. Срещу мен стои писателят Васил Попов, известен като автор на Мамник и новото заглавие в Storytel Permafrost. Добре дошъл. Много е драго. Преди това само да кажа... Чукнете на камбанката отдолу под видеото в YouTube а, и разбира се ни слушате в а, всички платформи за споделяне на съдържания, на подкасти, Spotify, Apple, Google. Още веднъж добре дошъл. Хващам те буквално в завръщането ти от а, турне в страната за представане на книжния вариант на Мамник. Как премина? Премина много добре, с много емоции. Аз а, не очаквах да дойдат наистина чак толкова а, хора. Насякъде из страната беше по различен начин протекоха а, срещите с читателите и на да си беше а, уникално. А, друг си човек да се сблъска наистина с а, а, читателите, така и да, да, да има шанса да си говори, да осъзнае, че те не са една, а, не знам, иллюзорна група някъде, които някъде също. Само да кажем, че Мамник, а, а, така, пилотния епизод, mm. един вид, печели конкурса на сторите за аудиосериал. Да. Година по-късно този аудиосериал е най-слушаното оригинално съдържание на Storytel и се превърна в книга. Така че наистина е един доста бърз и, доста и голям успех. А Това първата ти среща, жива среща ли е с твоите а, читатели и слушатели? А... Мисля, че може да се каже да. А, Защото през а, социалните мрежи м -м. и през аудиоплатформата ти общуваш с тях всеки дневно. Да, по някакъв но смак, все начин, так, да, живия да. контакт е нещо различно. Друго усещането, когато наистина имаш, имаш възможност да говориш на живо с читателите и слушателите, но реално наистина платформата на Storytel предлага така връзка с по някакъв начин с... А, а, слушателите, нали, и съответно потребителите на сторите. И това за мен е, беше така многоценно още когато излезе Малник в зората на Малник, тъй като аз директно можех да получавам връзка с, а, с хората и да знам какво е мнението им за това, което са и слушали, нали? А сега по време на живите ти срещи в а, различните градове на страната, предполагам, че а, идваха подготвени вече хора. Хора, които са слушали мамник в а, аудио вариант и хора, които идваха с теб, за да се разпишеш на тяхното хартияно копие. А, какво ти казваха те? Какво беше най-якото нещо, което чу? Кой си запомнил? Най-якото нещо, а, не знам кой беше точно най-якото нещо, което съм чул, но помна, че срещата в Бургас Мина много вълнуващо за мен. Там дойдоха а, от едно читалище в Несебера една голяма група хора, които са, а, може би, малък спойлер, така да издадем за мамника, че то е едно чудовище, което е така а, демонично а, създание от българския фолклор, демонична птица. И тъй като аз в книгата го описвам като една птица, която издава един такъв звук с клюна, който не подовява звук от кастанети. И когато отидохме в Бургас. В момента, в който влязох в книжаницата, където се стоеше срещата, ме посрещнаха група хора, които си бяха взели кастанети <съща> и просто свиреха с тях да. и ме примамваха, да. И си носеха едни черни криоца, така, имитирайки явно мамника и не го очакваха и ме зарадваха много наистина. А... Видях една снимка, на която даже имаше а, а, черната птица, направена в а, някакъв представата, вероятно, на, на човека, на гърба ти. Да, бяха ми я е сложили. <laughs> а, беше много много. Това означава, че истински си ги mm. докоснал с историята. А, в нея ти съчетаваш а, много жанрово къде се определяш а, ти самия. Тъй като прочетох някои а, рецензии mm. за, за работата ти. Ти самия mm. къде, къде се Чи, реализираш. Чисто жанро. Ами, според мен, специално Мамник не е много жанро ограничена. Тя, това може би е причината така да достигне до по-широк кръг от хора, тъй като а, Мамник не е само хорър, има страшни моменти много, има а, тъмни създания, чудовища от българския фолклор, а, има любовна история, има исторически елементи. Има известна доза комедия в историята, така че, честно казано, наистина, жанрово не мога да кажа. Аз като я слушах, е, не, съм, не съм стигнала до края, така да. че нали, няма да влизаме в детайли за сюжета, защото да, да съм сигурна, че и хора, които ни слушат, ще им запалим интереса. А, някъде. Е, е, на мен ми е трилър и мистика. А, мамник а, за мамник или пермафросец? За мамник, за мамник говоря да. и за пермафросец да. ще говорим. Okay. А, в, а, Пенев, Владо Пенев да. е гласа за mm. мамник, който а, ми прилича на от радиотеатър. Ти слушал ли си радиотеатър? А, мисля, че да, веднъж. Много no, е добър. Да. Той наистина mm. с гласа си успява да влезе в а, mm. тона на различните герои, успява yeah. да хване диалекти, а, буквално така много завладяващ е той самия. А, голяма част от успеха на Мамикс по мен се дължи наистина на прочета на, на молода гласа. пенев. Да, на ето гласа. това. Да. Тук как го намираш при аудиовариантите на книгите и при книжните им варианти? Дали е по-скоро помощ, а, или то не, не, не може да се каже помощ. Това, това актьора, помощ, актьора да. по някакъв mm. начин наистина е в, много важен. Вдъхва живот. Между другото и в Мамник имаше неща, които аз самия не съм си представил, че могат да звучат толкова добре, колкото ги прочете реално Владо Пенев. Много е интересно дори за мен самия като автор да, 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 да чуя прочета, защото той ти предоставя една друга гледна точка върху това, как биха изглеждали, изучали случайно нали. героите, но малки примери. Само в Мамник има Uh, един герой, който има рак на белите дробове и Владо сам реши да си го прочете и много правилно, като човек, който е задъхан, закашва се от време на време, не може да си поема въздух. Uh, има хора, които говорят на диалект, на трънски и Владо не се затрудни с тази част. Uh, в, uh, пак в Мамник има едно нещо, което е написано като народна песен, но то не е народна песен, аз така съм го измислил, всъщност е заклинание за черна магия. Но съм го написал да звучи като народна песен и Владо сам му измисли мелодия и го изпя. И аз спомня как, когато самия аз го чух и си сложих слушалките, ми беше толкова зловещо, че самия се напрегнах и имаше един момент, в който трябваше да хвърля слушалките, за да си почина малко от напрежение. А, така че със сигурност спомня, че тя ще помага само на историята и хората, дори само тези, които са, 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 са чели само книгата, всички им препоръчвам след това да пробват и да чуят и Владо как я прочете. Страхотно, наистина мен доста ме впечатли. Въпреки че аз съм малко по-консервативна, може би съм по-голям традиционалист, Обички и предпочитам да си чувам моя глас М -м. в съзнанието, дадох си сметка за това, по-скоро го приемам като наистина като радиотеатър, което изобщо не е нещо, нещо лошо, но ми е различно. Различно. Тя, да. И М -м. когато започнах Перма Фрост, прочетена от Александър Сано, М -м. Той е доста по-обран, но като че ли на мен това повече ми допада. Така ли? Да. Супер. Лично на мен. <laughs> да. А в крайна сметка книгата и преживяването е много лично нещо. Да. Така че всеки има право да, да усеща нещата. Важното е че, mm. е, че има усещания, че се събуждат и фантазията, и а, сетивата. И м, така, да. интереса определено е а, много голям, Аз така в нашия предварителен разговор. Mm. А, ти споменах, че е съвсем нормално а, новото ти заглавие, Пермафрост, да. да. Детронира Маник от класацията на Storytel, защото ти си хванал в момента вълната на е интерес към теб да. и, а, и наистина е, са много завладяващи. Надявам се да се задържи тази вълна. 100% ще се задържи. Да. А, добре, открехнахме темата за пермафрост. Ти я представи преди броени дни. Буквално миналата седмица. Миналата седмица. Да. Вече имаш доста а, отзиви от читатели. Да, има за сега само положителни по отношение, особено на историята, което много ме радва. Аз исках след Мамник да изляза, тъй като Мамник, може би само малко да кажем, че се развива действото в Трънско, в един край, от който аз имам корени. Баба ми и ми са от този да, край. Също да. Това е много интересен М -м. въпрос, който който благодаря, че е върна темата. Тази връзка с а, митовете, с нашия да. фолклор, с историята, тя М -м. по някакъв начин свързнали ли с твоето детство, например, или защо къде намираш източници? Да, ами според мен има много неща, за които не подозираме, които са част от български фолклори. Много често хората се отнасят към него, упростявайки го или идеализирайки го. И наистина има много създания, много чудовища от фолклора, за които хората просто не подозират. И аз съм си го поставил така като някаква мисия да ги изкарвам наяве, защото според това е начина. Ако вградим едно чудовище в един сюжет, в една книга, нали, той, той сюжет развълнува читателя, сигурен съм, че след като ти, например, почетеш сега мамник, няма да забравиш какво а, е това чудовище мамника. Нали? Освен това, аз още в самото начало се опитах да разбера какво е <laughs> да. а, Само Аби... с заглавието така човъркаш а, любопитството. Да, аз само когато попаднах на информацията за него и когато видях тази дума, си казах, че има нещо много примамващо и мамещо. И споменах много пасващо за такъв тип... А... Uh, история където имаш uh, uh, криминална, криминален сюжет, има някаква мистерия, защото още от заглавието човек uh, се пита какво аджба <съща>, нали, е това създание. Uh, мам нико още е някакъв подсъзнателно ниво. Да, започва и да, да започва и все пак историята много ударно с едно убийство, в едно малко затънтено се да. сълце, което разбира се шокира mm -hmm. всички хора и, и тръгва да, да. работата. А, това село всъщност е реално съществуващо село Филиповци, откъдето са баба ми и дядо ми. С историята от обаче решихме <laughs> да му сменим името в сериала, тъй като да се страхувахме, че ще се правят асоциации с Софийското Филиповци. А <laughs> то е различно. Та му измислихме просто ново име, което да е Вракова но иначе реално всичко останало така като местности, описания, език са реално съществуващи в, в книгата и в историята но аз след като завърших историята на мамник имах нужда така усетих нуждата да изляза от, от така от познатото българското село, българското село да, да отида на буквално на другия край на света в да, случая да. на, на това е Антарктида и остров Ленингстън където е българската ни база понеже много често втората книга на един автор е така, още от същото, така да се каже, или много често е разочарование. И аз не исках, исках преди да седна да пиша продължението на Мамник, защото ще има такова, да напиша нещо друго, нещо различно, което да е наистина, да нямат общо двете не, неща, така се зароди малко малко идеята за перма Да, вероятно, идеята там идва от факта, че ти по образование си каза еколог. Точно така да. Да, а пък съответно, корените ти селото ти баба, дядо, и, и така иначе да, всичко има някаква връзка с нас. А кога се появи писането в твоя живот, като все пак човек на науката, малко да. или много? Ами, аз нямам точно отговор, не знам кога точно е започнало. може би, би се зародило постепенно. Помня, че в гимназията си мечтах да се занимавам с режисура. Не ми се получиха много нещата, но още тогава така започнах да, да, да си записвам идеите, които съм имал и които съм си мечтал някой ден да се реализират на голям екран или на сериал. И тогава ги записах под формата на просто бележки, кратки разкъщета и така нататък. Понеже съм учил в немската гимназия, имаше един период, в който пишех и на немски, участвах в един конкурс в Австрия помня, че това ми беше даже първия поръвен на съдбата, първия конкурс беше <laughs> в гимназията на, немски язик, не на български. А, не знам, някак си това беше така момента, в който може би осъзнах, че мога и да пиша и да си претворявам идеите на хартия, тъй като на хартия поне човек няма ограничения, нали, за разлика от да, а, филмите. И да. Мисля, че имам и мамники и пармафрос са доста страници в книжните им варианти. Да. Като бройки. Точно. Да, ами ще ти изложа точно като страници. Колко са? Мамник е над 500. 600, може би, нещо такова. Да. За да успокоим хората, ако историята е интересна, не се усещат тези страници. Беше ми много интересно хората, които първо бяха слушали аудиосериала в Storytel и които сякаш наистина не са осъзнавали колко е дълъг сериала. И после, когато видяха на хартия, Това колко е дебела. На хартия. Да, аз не мога да повярвам, че наистина е толкова дебела тази книга. То мина толкова неусетно, което е супер. Да. да. Uh, определено, uh, Мамник има много голяма сила на аудиосериал. Mm. Uh, не съм се докосна още до хартиеното издание. Сигурна съм, че. Също така интересно ще М. върви. Факта е, че съвременният човек има доста по-малко време да чете. Да. Чисто физически. М. Няма. Всички сме така. Да. Не мисля, аз няма да повярвам, ако някой седне срещу мен и ми каже, О, аз имам М. много време и всяка вечер отделям по един час за четане. Ми, ще мисля, че нещо ме е тързаля. Абсолютно. Така че аудиовариантите на книгите са голямо спасение М. и наистина а, само позитиви може да се може да има. Науката, контактите ти с полярници, какво, какво доведе до пермафрост? А, наистина, освен всичко останало, просто усетих някаква нужда на този път в сюжета да има малко повече наука, тъй като, както ти спомена, да, съм се занимавал с екология. И покрай екологията и науката също ми хрумвали много сюжети за, за истории. Исках да вграда и тази част така, от себе си в, в, в пермафрост. Освен това, Обичам и аз самия много да пътешествам, пък едно такова пътешествие до другия е край на, на планетата си е доста изкушаващо, нали, както и да го погледне а, човек. Аз много се радвам и благодаря така на всички полярници, към които съм се обръщал за консултация, тъй като, не за да съжаление, все още не съм бил на остров Ливингстън. А, и ми бяха необходими месеци, за да правя проучвания, за да мога да си представя наистина какво е там. Uh, когато човек пише художествена литература, му трябват наистина да много подробности. Uh, Най-древни детайли от типа на колко часа продължава деня там, защото те сега по това време, когато там е лято и реално деня е доста по-дълго от нощта, uh, колко -ко време отнема стигането от точка А до точка Б, припуването на, на протка Дрейк и така нататък. Нали. Uh, важни бяха просто за сюжета, но почти всички полярници, към които съм се обръщал или са ме насочвали към... Друго, Конкретния, да, да източник по-добър от тях. Да, да. А, така че наистина много им благодаря. Всичките бяха много отзивчиви. Аз не съм изненадан, честно казвам, тъй като познавайки хората, които се занимават с наука, всичките са доста така широко скорени. А, а сега как... дали някой от тях слуша на остров Ливингстън, Пермафрост? В свободното си време. Ами... Много е готино, че съвпадат нещата. Да, да, таки, да. Истина. да. Не, не знам дали е добра идея да слуша, защото може да го е страх да остане там. Между може би е по-добре да се върне. Слушах много ударно първите два епизода. Действително, много ме хвана историята. И Споделих ти пак отново в личното си качество на читател-слушател. Може би това ще е по-интересната за мен книга. И то най-вероятно, защото става дума действително за пътуване. Да. Много обичам пътуванията и пътешествията, и да, mm. това да научавам неща за нови земи, за э, местните хора, yeah. ако щеш, за техните вярвания. М много, много интересно и наистина много смразяващо звучи. Още от самото начало, така yeah. усещаш как те лъха студ. Пак, наистина, поздравления на Александър Сано, защото според мен се справя отлично. Да, и, и аз мисля, че. Начина по който а, прочета историята, просто е и, допринася за това смързяващо чувство, което трябва да носи. А, а тези птици, пак и там, а, доста силно са застъпени най-различни yeah. страшни птици. Това някакво твое си не, в... нещо, което те пали ли е? или. Не, а... просто случайно са и в Пермафроса застъпени Първият хора, в... който изгледа е птиците. <laughs> не, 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 <laughs> а, не знам откъде точно ми е а, повлиял, повлиял това нещо. Спомням се, че имаше един филм да не, да не бъркам за заглавието, беше на английски, като, на български мисля, че го превеждаха като прелетни птици Birds of Passage. Бър... Ще ти изложа точно какво беше заглавието, но ставаше въпрос за зараждането на колумбийската мафия. Съвсем във зората и, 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 и търговията с наркотици. Помня, че там имаше едни такива племена, които гадаеха според птиците. Тоест, когато се чудеха какво да предприемат, решението им се базираше на това, коя птица ще дойде. Ако кацне, например, сега тук върпче, mm -hmm. ще направи еди си, си Ако кацне някаква друга птица, ще направи еди си, си И помня, че имаше там една сцена, която така много ме впечатли, защото а, имахте едно такова вярване, че ако в затворено пространство видиш някаква птица, забравял съм точно вида, но беше нещо подобно на чапла. А, това е на много лошо, на смърт. Абе, изобщо лошо. Нали? Имаше един кадър много впечатляващ за мен, в който просто един от главните герои се събуди през нощта и видя тази птица вътре в къщата. <съща> и камерата непрекъснато даваше само детайли от нея, не я даваше цялата. Показваше само как тя бавно пристъпя а, не, в стаята. Сякаш смъртта да е, смърт да е там, не. просто се оглежда, така бавно се разхожда и стаята. И не я даваха цялата. Никой не ми беше много зловещо, знаеки какво, какво значи нали, идването на птицата. А, мисля, че това беше така и тези моменти, в които си казах, че искам да напиша нещо, в което, нали, чудовището да бъде птица. И го правиш доста, доста добре ти, доста добре ти се получава. Преди Мамник и а, Пермафрост имаш и Вълчи разкази. И всъщност това е първата ти писателска работа. Да. Пак за... Вълчи... На колко години си? Ами, при Вълчите разкази а, протече... Аз в момент съм на 33. Обака, <laughs> да. Това исках да кажа, че за а, нали, млад човек като теб, три сериозни а, многостранични издания... <laughs> с, това е супер много работа. Реално, да. Вълчите разкази имаха малко по-различна история, тъй като те са писани. Освен това е доста одавна. Спомен човек, ако ги чете сега, ще види голяма разлика. Uh -huh. В стила съм бил на 20 на години, когато съм ги писал. Нали. Нормално да а, не са изпипани. Нали до съвършенство, но голяма част от тях бяха издавани през годините и печелили различни конкурси. Бяха издавани в малки книжки, в антологии с други разкази. Но понеже аз помня как се вдъхнових за тях от сборник Трънски разкази на Петър Делчев, който беше замислен като новелистичен роман, където историите са така написани, че са свързани една с друга, но позволяват всяка една от тях да се чете по-отделно. Тоест не е фатално, ако си я mm прочетеш -hmm. по-отделно. тъй като те така бяха замислени, че са свързани всичките вълчи разкази. Исках в крайна сметка да се появят някой дни на... в един сборник, на нали? него, как, както си трябва. А, така да се каже. А сега като се връщаш малко а... назад, и, и виждаш някои неща, които може би от днешна гледна точка нямаше така да напишеш. Да, и много неща. И като стил, и като разкази. Просто. То а саппорта темно... на хората в Storytel помогна ли ти действително да, да утвърдиш своя собствен стил, така да намериш твоята, О, да. А, твоята посока и само да надграждаш? Да, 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 със сигурност. Защото е много важно човек пък да не се лута и да, да има правилните съветници и партньори. Mm. А, част от наградата, която включваше а която се даваше за, за, за конкурса на сторите, който те организираха през 2020 година. А, поначало беше а, работата с а, ментор. Аз го знаех това още преди да участвам нали, в конкурса. И осъзнах, че това ще бъде страшно ценно за мен. А, и ще гледам да извлека от този ментор а, каквото мога, така че историята да стане по-хубава, пък и аз да си извлека нали, някакви а, ползи и изводи, така че да си подобря стила. Ваня Штерева беше а, мой ментор. А, винаги е полезно да имаш. А, страничен поглед и човек, който да ти каже къде бъркаш и да те поне да те насочи в правилната посока. Ваня ми каза няколко неща, които сега а, а, връщайки се назад, съзнавам някои от тях, че може би са простички като съвети, но са страшно цени и се чува даже как не са ми хрумвали по-рано. Едното от тях беше, тя каза, като пишеш а, диалозите, старай се те да звучат достоверно, да са правдоподобни, тъй като Uh, този текст и този формат е предназначен преди за слушане и хората имат нужда uh, да могат да си представят тези герои, че те са правдоподобни и истински. Нали? Много... Знаем и имаме много примери за филми и сериали, в които героите uh, говорят изкуствено и това може да те откаже да... Направо те отказва. Направо Мен те отказва. лично ме отказва. При това количество на... Да. А, м продукции... Конкуренция и други неща, как. които можеш да. да гледаш, хората понякога си казват, какво си говорява с <laughs> тази история. Тия герои, които не звучат като истински, да. Та тя каза просто, ги изговаряй на глас, докато ги четеш и не си слагай бариери, кой как ще звучи. Просто си представи, че това са е истински хора, нали, и си говориш с тях. И го пиши така, както го чувстваш. Гледай да има речева характеристика, която спомен също е много важно. Тоест, когато слушаш и в един момент, когато чуеш някой от героите, който казват нещо... Да ти е достатъчно, да можеш да го разпознаеш само по речевата характеристика. А, да няма нужда, а, че тя ще да казва, каза еди кой си, попита еди кой си. Mm -hmm. Имаме, например, в Мамник един герой, който а, страда от деменция и той непрекъснато повтаря, че е гладен. Това е едно от най-честите му неща. Аз само гладен съм, гладен съм. И в един момент, когато вече си свикнал, че този човек, само това повтаря, когато чуеш някой, който казва гладен. Ти знаеш кой е, да. Ти знаеш кой да. Със сигурност, а, менторството ми е помогнало страшно. А сега ти ще бъдеш жури на тази годишния конкурс и ще. ли ти ментор, или не, или още не. Ами, между <laughs> момента съм затрупан с страшно много дейности, така че чак ментор не съм много сигурен, <laughs> че да, ще има време да. да бъда. Но ще видим. А, много ще ми е интересно а, да бъда жури на конкурс. Този път ще има а, тема, доколкото знам от Сторител, защото аз, когато участвах нямаше зададена тема, mm -hmm. беше Нямаше жадно ограничение. Да, Сега. Е, щях да попитам, какво искаш ти самия да прочетеш, тъй като също не знаех, че има е, конкретна тема на. Да. Ще има. А, не съм сигурен, дали има вече ясна формира... формулировка на самата тема, но ще се върти около така, края на света. Една тема, която спомен е доста актуална, последните. Ни, аз лично, когато съм участвал в конкурси, винаги съм си мислил, че печиващата форма е, когато видиш, каква е, какво е заданието на кон на конкурса и каква е темата, uh, по-интересно се получава, когато се опиташ да обърнеш темата и да напишеш нещо, което да е оригинално, т.е. да си представиш масата хора, какво биха написали и ти да напишеш и ти това. И да се опиташ да си да да се открюиш, да, съвсем различен. Да си съвсем различен, просто да обърнеш. Помна как uh, на времето първият конкурс, който съм спечелил тук в България, беше в Новобългарските, бях те бяха организирали за конкурс на uh, тема, uh, беше за коледен разказ. И аз веднага си представих какво биха писали всички коледа, хубав празник, така нататък. Аз казах, че ще напиша коледен страшен разказ. <laughs> за чудовища. И написах нещо, което е базирано на, на, на вярването на нали, българското, че от Коледа до Йорданов ден този период се нарича мръсните. И Излизат дни". всички тъсами, и трябва кукерите да ги изгонят. Точно абсолютно. Така, да. И базира върху това нещо, мръсните дни, там тъсамите и така нататък, нали. Та Не, ме лично би ми би било интересно, ако прочета нещо, което да извън. Рамката. А в всичките ти, понеже ти очевидно много се вълнуваш от митологията и от нашите всички страшни същества, които е, има изпяти, написани в приказки, mm -hmm. в легенди. Е, какво е. Из, има ли нещо, което много те е изненадало като, като съществуване на нещо, на същество на, на дух, на дала yeah. съм някакъв? Съществува на съм, не, защото това са нали неща, които са измислени. А има неща, които са ме шокирали, които са свързани по-скоро с обичаи, които българите са правили. Mm -hmm. а, сега мога да разкажа с малък спойлер. Това е, е, е нещо, което се случва в първия разказ с сборника с вълчите разкази. Mm -hmm. Сега тук трябва да отворим само на скоби да кажа, че има някои неща, за които се учените и етнографите даже спорят. Чули са ги, че съществуват и не се чуват, тъй като в е, народа за някои неща много-много не се е говорило, които са малко по-така скришни и сакрални. Но в една книга на Георг Краев, Маска и Бул, прочетох нещо, което по че ме много ме шокира и то се превърна в гръбнак така, на историята на първи разказ за очите. става въпрос за едно, за един, не знам как да го е, като необичай ритуал, може би, сред троаците, който, според който, когато една жена не може да забремене, явно а, в един момент се осъзнали, че виновният за това нещо може да е съпругът, а, Нейната свекърва е събирала момчетата от селата и по време на вълчите празници през ноември месец ги е събирала на, на една поляна в гората. Всичките си слагали на а, лицата вълчи маски и са да. били с жената, която не може да има дете. Това ми звучи като някакъв много викингски, много викингски страховит ритуал. Много дивашко. Да. Никой от тях не е трябвало да говори, за да не се знае кой кой е. И съответно, когато жената за от който иде, накрая се казва, че тя е забременяла от вълка. Тоест, детето е не от mm -hmm. някой тези mm -hmm. мъже, ами и е от вълка, и съответно, него му се дават. Вълчи на това О, дете. Ако действително е имало подобно нещо, това, цялото, целият този привидно зловещ ритуал може да бъде обяснен с истинския стремеж да има деца да, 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 и да, да има нещо, наследници, да. защото това е било изключително важно. Да, разбира се. Подобни неща се правили дори на Спасов ден. Това там идва. Нали, има такива детибук Спасов ден. Да, нали. да това е по, да, популярно. да, популярното. Но и на Спасов ден, също, когато някоя жена не е могла да забремене, е била по същия начин с други мъже от селото и съответно накрая се е вярвал, че а, детето е така дар от Бога, от, от да, Богородица и така. А, да. Мен беше интересно на друга гледна точка от това, че явно в... Защото знаем как в много а, религии, в а, вярвания, много често по света, когато една жена не може да забере, не се виновна е тя, така да се каже. В тези вярвания явно се, се счита, че... Да, тя че, не може. Тя не може, да. Ми идва. Тя не Абсолютно. може, да. А явно тези uh, ритуали са свързани с допускането, че може би грешката не е в нея. Може би nali, мъжа може да е виновен за това. И крайна сметка важно е да има продължение на рода. Точно Преди така. Преди всичко. Mm. Yeah. Ти самия какво обичаш да, да четеш? Това ли са страшни истории с митология, mm. с а, история или с наука? Да. Uh, аз наистина се ограничавам жанрово изобщо. Да не кажа, че а, даже не съм изчел всичките книги на Стивен Кинг, както може би някои хора предполагат. Чета, разбира се, и такива. Да, някъде срещнах, че те оприличават а, да. и на... Българския Стивен Кинг. Стивен Кинг, еми, да. това е... По голям комплимент от това. Да. Здраве му, кажи. Не ме ласка самото сравнение, но спомен няма нужда. Нали, от, от, защото в следващия момент хората ще прочетат малки ще видят там трънски диалекти, що се значи това не Стивен Кинг. А, но... А, не се ограничавам истина а, жанру. Казанзаки сме сред любимите автори, които няма нищо общо с фантастика, нали, с а, Ремарк, а, ако говорим иначе за ужаси, за фантастика, Дан Симънс, Робърт Силвърбърг, нали, споменахме и Петър Делчев от българските ни автори. А, спомен, човек, когато иска да има по-голяма така широка представа за нещата и ако искаш да смесваш жанровете, трябва да не се ограничаваш съответно жанр. Трябва да знаеш какво случва в във другите, защото иначе се вкарваш в, един, в една схема, която много често се повтаря. А пък жанровата литература, според мен, много отношения може да се каже, че абе всичко е изписано. И интересното в днешно време идва от това именно смесване и експериментиране. Пермафрост също, нали, ти си я започнала, виждаш mm -hmm, там имаш mm -hmm. наука, но има и много неща, които са достоверни, а, самото пътуване и хората, които са. А, там, човешките истории, да, разбира се. Истории, да. А, така че наистина аз не се, не се ограничавам. би това не вържи само за литературата, ми за филми, за музика, всичко. И аз така малък спойлер, просто нямам търпение да с тази червена пещера. Наистина ме е страшно ми заинтригува любопитството. Да разбереш какво има в тяга. Да, какво има там, да. да. да наистина е много... И, и сега ме гризе да ти спойлна, ама няма. Няма? <laughs> да. Е малко може. Не, не, не. Ще <laughs> Вчера е. в Фейсбук една е фенка, така, която беше <laughs> прочела вече историята и беше е, споделила там в един от коментарите малко информация за въпросната кръва в пещера. И аз казах, моля, махни го, <laughs> да не разваляме удоволствието на хората на толкова ранен етап, да разберат те. Ма пишат ти хората, пишат ти хората, предполагам, ако тръгне човек като читател или като слушател да напише нещо м -м. като обратна връзка, то наистина може би в 99% от случаите е позитивно. Случва да, ли да. се да, да получиш някаква негативна обратна връзка? Негативна обратна връзка не. А, случва ми се от двама-трима човека, които. А в момента се наблюдава в някои от читателските групи а, една вълна от хора, които се дразнят от това, че се говори много за книгата. А, че се споделя много. Mm -hmm. Но те не говорят за самата книга, не се обсъжда. И аз няма какво да отговарям на такива хора. Не, не мога да накарам читателите да не си. Говорят и да не споделят нещо, което им е харесало, защото спомен това е sem нормален процес, нали, така да се каже. Те, ако се дразнят, че много се говори за книгата, те също говорят за книгата. Да. Те продължават Та да, е говорят за книгата. Е ирония, да. Аз да, членувам в повече групи за филми и за кино, тъй като съм киноман. Mm. А, читателска група членувах в една, която напуснах преди доста време. Даже още не беше започнала тази а, тенденция да се разкъсват някакви хора във Фейсбук, да се mm. слага кръст, да се хейти така зловещно, да. както е в момента. Но и тогава имаше Страхотни неща. Нали? Хора, които изказват мнението си за различни автори или за различни mm. книги, на наставаха някакви скандали отдолу и просто си казах, не, аз нямам нужда от такова нещо и си мисля, че а, все по-малко хора имат нужда от, а, такова, от такова зареждане. Чисто а не мога да негативно. разбера каква е нуждата от това. Не да знам. Мисли, аз не знам. За мен е някаква мистерия. А, освен това. Ам дори нещо да не ти харесва, аз съм напълно окей okay на някой да не му хареса мамник или пермафрост. Нали? Въпрос на вкусове. Но Разбира не се. разбирам защо трябва хората да се нападат за това, че са харесали някакво произведение. Нали? Или обратното, заради това, че на някой не му е харесало нещо. Той споря някакъв без и няма никакъв смисъл трябва от Трябва да се делим, сякаш непрекъснато да. трябва да се разделяме и утвърждаваме чрез нещата, които съответно mm. отричаме и не харесваме. И, и, и този негативизъм определено идва от социалните. От, да. от, от Facebook. Да, да, да. Тази социална мрежа. Има хора, които сякаш искат просто да се скарат с определена дру... група хора и спомена на такива хора не трябва да им се обръща внимание, защото те само това чакат. А кое е най-якото нещо, което си получавал като комплимент, освен българския Стивен Ох, което смятам, а... че е изцяло позитивна оценка. Трудно ми е да определя кое е наистина е най Обикновено наистина много се радвам, когато хората ми кажат, че наистина си представят историята на филм, на сериал. Просто, просто знам, че явно в тяхната глава се прожектира някакъв uh -huh. филм и наистина за тях самата история е много кинематографична. А, не мога да сетя сега за кое, кое, точно е било наистина най-готиното. Когато кажа, също, че са сънували някаква част от историята, също така Метрога явно наистина ме е повлияло на така лично Мен много ми хареса това, че разглеждайки профила ти, видях, че доста хора пишат: прочетох Мамник или и слушах Мамник, много ми хареса. М -м. Сега обаче, пермафрост още повече ме грабва. <сък> и това няма ли по-голям комплимент от това? <сък> да, да, аз трябва да призна, че така се притеснявах, наистина, защото съзнах, че с пермафрост и особено с прочета на водопере, вдигнахме летвата Нали, uh, <сък> високо. Uh, и се преценя сега в Пермафрост как, как ще бъде възприета. За сега няма разочарование. Надявам се, че така ще остане до край. И, и, и при Пермафрост и при Мамник си признавам, че uh, проверих uh, заглавието. Какво значи? Какво значи Пермафрост? Пермафрост е тази част от uh, земната повърхност, която от uh, години в много случаи на много места от хилядолетия е замръзнала. И така сред учените има една такава мистерия, какво изобщо се крие. Под, особено под хилядолетния пермафрост, тъй като ние не знаем, не сме имали достъп до него. Сега с а, глобалното затопляне и повишаването на температурите, за съжаление, пермафрост все по-бързо се топи на места. и е интересно какво ще открием наистина под него. А, в Сибир, мисля, че миналата година, и мисля, че това беше споменато и в книгата някъде, в аудиосериал в пермафрост. А, не съм сигурен дали беше миналата година или по мината няма значение, но в Сибир откриват в момента вируси, които са на хиляди години, които са замръзнали в пермафроста и които са успели в лаборатория да ги съживят. Тоест, те са вирулентни и работят. Представи си, ние не знаем наистина какви, дори само какви вируси се крият под пермафроста и какво ще стане и какво ще случи наистина с нас, ако се размръзи и ако продължава да се размръзява с. Да, тази освен, освен така най- меркантилната мисъл на човека, че отдолу вероятно има много залежи и на нефт, и на да. а, а, различни природни богатства, М. които човека може да черпи, там М. може да се крият наистина най-различни да, най опасности. Да, да. След okay. като дори ти спомена, че има Международен ден на пермафроста, който е 1 марта, yeah. значи е нещо, което определено буди интереса и на науката, и на държавните ръководители, ако mm -hmm. щеш, и на автори като теб и писатели, yeah. които се вълнуват от най-различен микс, от опасни и мистични истории. Да, yeah. yeah, със сигурност. Сигурен съм, че не съм единствен който се вълнува от това. И нямам търпение аз да си довърша аудиокнигата. И аз съм си подготвила тук една статистика, която ми се искаше да а, прочета към финала. А, че над 7 милиона часа аудиокниги са изслушали българските потребители на сторител през изминалата година. Това число наистина доста ме впечатли. А, историите с най-висока оценка от слушателите са Мамник, Хари Потър и Феат от захарницата. Между другото, Катя Антонова ми беше на гости в, а, в предходния епизод на Зумин. Да. Наистина, също много вдъхновяваща и готина жена. Mm -hmm. И а, последното, което ми се искаше да завърша, според изследване, проведено в Швеция през 2022, 94% от потребителите определят времето в слушане на аудиокниги като плодотворно, а 89% го намират за по-пълноценно от това прекарано в социалната мрежа. Това като mm -hmm. завършък на, на предишния ни разговор аз си мисля, че е 100% по-пълноценно от това в социалните мрежи. С Сигурен съм. Аз трябва да призная, че а, а, също си мисля, че Мамник имаше този успех именно заради това, че изваря този път, път първо от аудиокнига и след това на хартия. Тъй като а, бидейки в платформата на Storytel аз по това време преди да излезе Мамник не бях толкова популярно име. Така. Имах една книга на нали, невълчите разкази, но все още никой не ме знаеше така да се каже. А, но бидейки в платформата на Storytel, а, хората си имат един абонамент за, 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 за Storytel, където получават достъп до хиляди книги. И Мамник беше едно от заглавията там. реално на тях не им нищо да пробват да си пуснат нали, а, а, първи епизод ако им харесва да продължат нататък и да го изслушат цели, както нали, за моята да се случи. Но не съм много сигурен, ако книгата беше излязла първо на хартия, и тя стана над 500 страници, даже първото издание беше така малко по-малко и беше 700 страници. Имам преди по-малко като размери, не, но пък по-дебела. Не съм много сигурен, дали ако беше излязла първо на хартия, една книга от 700 страници и от един автор, който е все още никому не познат, дали ще да има същия успех. Така че, мисля, че хората трябва да се разчупят така, когато става въпрос за аудиокниги, да не бъдат толкова страхливи и да гледат на подозрение с тях, защото спомен, особено за млади автори, изгряващи автори, могат да предоставят наистина платформа за развитие. за да. Същото нещо и с музиката, разбира се. Mm. Наистина тези платформи дават, дават страшно много възможности на млади хора. Да. И на младите творци, от, от всяка една точка от планетата, в крайна сметка, може да достигне твоята твоето работа, mm -hmm. нали, езика, вече тук при литературата е някаква бариера, но абсолютно платформите са да. в пъти и повече са позитивите, отколкото mm -hmm. може, ако някой реши сега да търси някакви негативи, разбира се, може да, да ги намери, но, но за мен също е като консервативен читател, който mm -hmm. обича да си обичам да имам свободно време, така че да хвана книгата и да, yeah. да се отдам на собствения си глас в mm. главата. Все пак смятам, че позитивите са много повече и че определено 100% по-пълноценно прекарано време с а, аудиокнига. Yeah. Независимо в какъв жанр, отколкото с една безполезно А и другото, което е, че а, спомена, аудиокнигите дори нямат а, за цел да заместят а, класическата книга. Те са просто още един формат. Който oh, е да, се е, абсолютно та. съм много далече от тази да. мисъл. Не, че, не, не, не. Ще ги ще заместят класическата книга. А, аз когато излезе а, Мамник на хартия и когато беше при в Ангариноич и помня как дойдоха страшно много хора и аз ги питах просто от любопитство преди да започна колко от там присъстващите са слушали вече книгата Storytel. И почти всички я бяха слушали, но въпреки това дойдоха да си я купат на хартия. Тоест, ако една история е хубава и на хората им харесала, те ще имат изка, после Иска да, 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 да се имат си и на хартия. Естествено. Искат да се я подарят на приятели на хора, които по принцип не обичат да слушат, защото има и такива, нали, които закупит. А пък и е. преживяването може да се окаже, че една идея е различна. Да. Ти си запознат с историята, но все пак прочитайки я в друг период от а, време, а, със своя собствен глас, може да се окаже, че ще откриеш нови неща в нея. Да, да. А, така че, наистина, просто ти предоставя едно друго изживяване различно от хартията. А някъде прочетох за теб, а, а, че а, работиш и върху сериал. Да. Това, така ли е? Или? Да. Имаш год... ли какво да разкажеш за а, това? Ами, със съвсем малко мога да кажа на този етап. Мината година, така, Захари Бухаров се свързва с мен и каза, бе, изслушах Мамник и много ми хареса и по принцип ми се иска да продуцирам нещо такова, обаче така, Абе, страх ме, че може да ми стигнат силите, нали? Така, скажи, искаш ли да напиш нова история, която да е, а, да е ексклюзивно така написана а, за мен и да видим да и ще успеем да направим някакъв сериал от това нещо. Написахме тази история. Мартар се казва. Пак е едно чудовище от фолклора, но не мога да издам много, много още. А, кандидатствахме за финансиране от БНТ. Спечелихме финансиране и сега живот и здраве. Тази година, може би лятото, ще започнат снимките. Снимките. Да. Жестоко звучи. Жестоко Браво. е дори само от да гледна точка на това, че аз осъзнавам, че за първ път ще се случи нещо подобно в България. До сега сериал, който е хорър сериал, нещо страшно, базирано на чудовища от българския фолклор. Ти си автор на историята и съответно си с сценарист. Има ли хора, които работят или ти си единственият сценарист, който ти помага? Няма да съм единствения. Аз съм човек, който е написал под формата на книга. Тя може би някав някакъв момент ще излезе и като книга самата история, а, но сценаристите са тези, които ще го преработят в формата за, да, за сценарий. За телевизионен сериал. За телевизионен сериал, да. Ами, браво! Аз го очаквам с огромен интерес като кинолюбителка и фенка на телевизионните сериали и смятам, че и в а, а, българската, по българската телевизия се вдига нивото. Въпреки, че имаше един пик с подприкритие, като много качествен български сериал, да. според мен. А, след това не намирах нещо за себе си. Може би Дървото на живота и а, един много готин също криминален сериал, Дяволското гърло. На мен ми е Наистина, любимия български, също, да. Точно да. така. Да. да. А, обичам криминалните истории и а, ще да. се получи. Дано, надявам се. А, а интересно е на най-малкото целият процес да видим как ще, ще премине и така. Да, БНТ. Да. Е ами, да. чакаме с интерес и продължението на Мамник, и сериал, и, а, жури, и журиране на Журиране, да, да. Много неща около теб. Успех ти пожелавам. Благодаря, че беше гост в Радиокаст. И аз ти благодаря. Много драго им беше и приятно.